Вижте това сега. Собственикът на ето тази кола е минал през храсти. Въпросът е дали това цялото нещо е поправимо. Само да вземем фенера. Мерси. Да вземем фенера. Сега не знам доколко се вижда, но цялата кола е надрана по дължината. Мисля, че добре се вижда. От предната броня, през капачката, през цялата дължина до... чак до тук. Сега, нещо, което чуваме много често при нас е, че детайлингът е услуга, която се ползва предимно от хора с хай-енд автомобили. Да, и те я ползват, но също така всякакви подобни казуси всъщност са много по-готини за работа и всъщност са част от нашата работа, защото именно такива неща излизат с полиране. Тук ще полираме колата, ще я почистим хубаво отвътре и след това ще изложим керамика. Така че детайлингът не е само за скъпите автомобили, детайлингът е за всякакви автомобили, за които може да свършим работа и на които може да обърнем внимание.